Здравейте, Майнкрафтъри, аз съм Езанген, днес играем Edwars. Не, Edwars, обърках се. Skywars. Малко съм пуснал по-късно, но няма нищо, нали? Не съм направил нищо, кой знае колко, само отишък в един остров. Събрах малко дърво. Сега рефилнах се частите, правих се. Тук има вече така и така. Ето това вече е хубаво. Две. Това ще е тук. И края на снапшот. Да отидем да се бием. Има ли някой? Ще отида на там. Защото гледам, че има хора. Ако не мога да сложа на блокче. Стигнах. Защо са пуснали вода? Фак. Малко се опарих, мисля. Блокчета. Къде е шо? Кой го е привел този мост? Тук също няма никой. Фак. Искам да се бия. Мисля, че си ги отрепа всичките. Фак. Искам хора. Искам да се бия. Фак, тук няма никой. Защо така е, хора? Ей, хора, искам да ви разкъсам. Идва един, идва, този fucking shit. Сега ще почна на друга игра. Започваме. 10, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тази писта е хубава. Другия път точно изправихме добре. Не очаквах това. Вземаме това. И това. Бързо идваме тук. Взимаме тези брони. Така. Супер сме хора. Взимаме това, взимаме още стрели. Още и започваме. Чакай само да си нареда. 2, 3, 2, 4, 5. Това тук. Към къде ще тръгваме? Към средата, много ясно. Как лагна ми? Какво? До сега никога не ми е лагнало, мамка му. Ще направя на полза да почна нова игра. Ето отново ще почнем. Но този път наистина да сме по-добри. Този втори път какъв капан лаг. За първи път ме лагва. Фак. Много е тъпо. Ще започваме. Ето тук се слиза. Пак лак. Пак имши. Сигурно сервера има някакъв лак. Директно тръгвам да строя към средата. Лични ми пока. Някой ще ме бие или не. Изгуби, разпечели. Имам само накръвник ми трябва. Тук едно да има накръвник. Нямам, но поне и намерих това. Ябълката. Колко грозно стоя.
Пак ще ми бие. Пак мапка му. Нали, вече доста добре оборудван. Трябваше да избяга. Последна игра му чета и край. Започваме. Ето. Този наистина искам да спрям. Не сними един никакъв ден. В мамка му. Много съм зле. 5, 4, 3, 2, 1. Старт. Така. Значи сега ще съм с тези как ни работи. Така, това не ми трябва. Така. Тук няма да има нещо. Само два честа са. Така, няма проблем, тръгваме там. Всъщност това е средата, мисля. Бързо. Тъмно някой да не ме... Точно както се... Да ме цели. Имаме стрели, още не стрели. Ох, фак. Какви хубави работи само. Това видях ли? Няма. Оня се запали. Всичко ли проверих? Тук ще има някакъв чест. Ето каска. Вече съм въоръжен да победя. Мисля, че тази игра аз ще победя. Останахме 3 човека. Трябва да се оправям малко. Това аз стигна. Фак, не падна. Как не падна? Как? Той я падна. Останахме двама човека. Виктори! Това е всичко от мен. Аз съм... До тук беше Ензан Атанасов. Много вече стиловки. До скоро.